Здравейте! Аз съм Света от Младетел и ще ви покажа нашите предложения за Asus Zenfone 2 5 инча. Това е нашето ултра тънко термополиуретаново гръбче. Седи ултра тъничко върху самия телефон. Предлагаме го също така и в плътен вариант, в различни цветове. А също така предлагаме и кожено калъвче, което има прозорче за дисплея, също така отвор за слушалката, отваря се хоризонтално, може да се прави и на стойка. Също така и вложката му е термополиуретанова, от меките, покрива всички ъгли на самия телефон, обхваща го идеално. Също така предлагаме и скрин протектори. За повече информация можете да посетите нашата страница modatel.eu.